Да, те са едни страхотни ентусиасти, българи, които заобичаха българския фолклор преди няколко години. Това са приятели от едно градче тук до Кембридж, Бердисън, Едмъндс. Заповядайте, приятели! Заповядайте! Тяхният ръководител е моето лице, Петко Прамотаров. Така, сега, за вас ще изпълним едно шопско хорце от Нови Искър. Готови ли сме? Да. Чакаме солиста.